Ladies and gentlemen, welcome to Sofia Airport, where the local time is 25 minutes past 6 o'clock in the evening. For your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is switched off. Please be careful when opening the overhead compartments and check your seat pockets for any personal belongings that you may have left behind you. Thank you for complying with the no-smoking policy, and let us remind you that smoking is allowed only in the designated smoking area outside of the terminal building. Captain Christian Gerachov and today's crew, thank you for choosing to fly with Wizz Air, and we look forward to have you on board again soon. We wish you a pleasant stay in Sofia, and for those of you on your return journey, we would like to welcome you home. Дами и господа, добре дошли на летище София, където местно време е 6:25 вечерта. За вашата безопасност, моля да останете седнали с закопчани предпазни колани, докато таблата за коланите не бъдат изключени. Моля, бъдете внимателни с отварянето на багажниците и проверете джобовете на креслата за предмети, които може да сте оставили там. Благодарим, че спазихте забраната за пушене и нека ви напомним, че пушенето е разрешено само в зоните за пушене извън сградата на терминала. Командир Християн Джерахов и екипажът днес ви благодарят, че избрахте да летите днес с Wizz Air и ще бъде удоволствие да ви видим отново на борда на нашите самолети. Пожелаваме ви приятен престой в София. Тези от вас, които се прибират у дома, добре дошли у дома. Благодаря.